Здравейте, драги мои мизерници. Така, аз съм Бошката Джекс. Съжалявам за това, просто да знам. Както виждате, тук имам една скромничка оферта, която ще си я купа. Сега само ще паузирам за малко. Така. Много съжалявам. Ох, моля те да не се е прецакал. Не, какво? Прецаках ли се? О, добре. 170 джема. Сега, нека видим какво имаме тук. Пайпър! Супер, много искам. Бу, също е добре. Шели не е лошо. Брок не е лошо. Джеси пак не е лошо, но е, можеше малко да се престарае. Съжалявам. Така, Пени, Шели. Така. Бо. Добре, значи най-умрелия бокс опенинг на земята. Така. Значи тук имам една скромничка фента, за която съм бедняк и не мога да си я позволя, но нека видиме колко не ми достигат. Така, значи може да си взема 80 джема и да си за още 10 лева, което става 20 лева, което е умрело. Така, да го направя ли? Това е въпросът, да го направя ли? Много съжалявам. Добре, чакай, ако си взема 170, така, ако си взема 170, ще мога да си куп... Небе, добре, взема 80. Така, чакайте, сега няма да гледате как се случва. Така, значи, както видите, тук ще си взех 80 джема. Така, сега, един важен въпрос. Да взема ли Мортис? Да. Е, било каквото било. Супер. О, помислих си, че това шапката е платено. Така, селект. И вече има Мортис. Надявам се клипа да ви хареса, оставете един лайк и аз съм Бошката GX. Помнете, peace out и бъдете здрави. Може ли...